Това е втора част на Дитята на Андреас, направо да се вижда. Ето, виждате сега първи код ще на... Първи код го видяхте вече. Втори е за летиш. Ето, ще му го кажа. Ето, така трябва да им покажа Чит-Активе. Сега ще се издигнем високо с небето. Ето, издикаме се. Много се издикахме. Трябва да има един код за вертолет военен, ама май няма. Нещо става. Чакайте, връщаме се на земята. Като е надолу, е жълто нагоре, сте си. Така, ако искате да се махнете, натискате това копче. Чакайте, е това. Топ. И ето. Чакай да намахнем този, kako ми харесва. Вижте колко пари имам. Вижте сега колко ще имам. Видяхте ли? Третия код след летище. След като летиш. Чакай сега. Сега искате ли да ме гони полиция? Да ме гони полиция. Ето, ще видите сега, че ще ме гони. Follow me. Вижте сега. Не ме гони, но после ще ме гони, ако им се покажа. А той ще го заслужи, сега не за това. Ето ги парите. Взмахме ги. Сега ще се качим на моторчето. Отиваме до един човек. До една къща. Няма да е какво, ще правим. Там е танк. Танка. Но танка забравих сега кой код е. Ако знам. Вижте, дигам зана. Гледнате. Вижте сега. Чакай. Я да ли стрелям? И сега стрелям, вижте. И че никой няма да ме държи. Видите. Чин. Ето сега ще ви кажа, че си имам плен. И как се удари. Така, сега четвърти код е К М И З като М К М Я. Ето сега ще направим да не гони полиция. Сторож.
Сега вече погледнем камерата, да снимаме екрана и трябваше да можете да гледате. По-високо сете. Няма кой да го подпира. Така? Не. Сега като видим и тези хора пред нас. Трябва вече да се покаже, но защо не се показва? Охо. Пари, бе, брат. Пари. Гледайте парите. Следа. Горя. Не горя вече. О, там няма да се. Сега пиши другия код. Опала. Ще чакате малко. Опа. Ой. Пак се връщаме. 8 минути продължаваме. Какво да му направя? Пишем кода. Много бързо. Сега там код. Гледайте. Танк. Пред последния код. Ето с този код. Това е да не гони полиция. Това пише чист астиве. Това е за пари. Това е да летите. Това е за оръжие. А това най-долното сега ще опитя. Така, вече иска така. Най-последното от паланка нещо ме бият. Чакай, ще издавам сега. И ми са мачка стан. Да знаете. Въобще не ми се кара.
замість. А тепер обернися, чекай. Це став. Сега показвам последния. Нищо не стане ето. Так ще. Ходи. Да. Пушка. Нет. Пушка. Не, хеликоптер. Да, военный хеликоптер. Майко. Давай, качай. Това не е добре. Но защо така? Че хубав хеликоптер, вижте го. Военен. И ще ме убият. Айде, чао. Биха ме малкам. Нищо, аз ще го правя. Айде, чао. Това е за днес.